Здравейте! Искам ли вие да гледате и опотрошена славост? Опотрошени нещове и най-вече изгубени неща в джунглата. Ние искаме да има добри паркове, лостове за нас младите и да има по-хубави градини. Затворник в панелен на килия, изнесъмни се пия, несъгласен на просия, обграден от простотия. Тези кукумани се увеличават, другите осъзнават, не е хубаво да се ебават. Погледни гърбовете, после погледни ръцете, погледни очите, вените и раменете. Виж как го правим, такива като нас, няма как да се оставим, няма как да забравим. Нека слепите да видят, нека слепите да видят, нека глухите да чуят, нека глухите да чуят, нека слабите да станат, нека слабите да станат. И това са нашите лости. Лей, колко са яки. Тук няма лоз, братле, тук няма лоз. Гледай колко красиво училище. Русия е народен и кръща България. Идеята на песента кажи ми ти разбрали я. Силен съм, разбрах, че думата ми е юмрук. Силен си разбрах, но защо оставаш